Помощ за реализация на обществени каузи, подпомагане на спортни клубове. Това са само част от каузите, които подкрепя бизнесмена Жечко Кюркчиев. Като компания имаме възможности, които със сигурност не са безкрайни, но с най-голямо удоволствие предоставяме тогава, когато усетим, че има нужда от това. От много години, всъщност даже не мога да кажа от кога, но ние винаги сме имали много голямо отношение към това да помогнем на хора в нужда и със сигурност сме помогнали много хора, за което безкрайно много се радваме. Това е основното, което ни мотивира. Спорта винаги е свързан с младите хора. За нас в последните години е много важно чрез дарителството в спорта да дадем възможност на деца, юноши да се развиват конкретно в баскетбол в нашия случай, но това има огромно значение за тяхното бъдеще. Дори да не станат изявени баскетболисти, спорта възпитава и не е необходимо аз да ви го казвам, всички го знаем. И освен това, спорта ги отдалечава от други, да ги наречем по-опасни, дори неприятни неща, които биха могли да се случат. Така че това го правим и ще продължим да го правим с изключително удоволствие и отношение. Освен това, спортната общественост в Шумен е невероятна. Аз познавам много хора, голяма част от тях биха дали всичко от себе си, така че това също много ни мотивира. Когато стане въпрос за подпомагане, всъщност не бих казал, че говорим за нещо любимо. Това е състрадание. Това е нещо, което няма как да ги разделим нещата. Помагали сме и в момента помагаме на хора, които искат да се избавят от зависимости. Има, знаете, такива домове, в които те се опитват да живеят, да се откъснат от... Тоест, няма тема, която да ни е чужда и не бих казал, че имаме любима тема. Напротив, много бих се радвал да нямаме въобще такива теми, което означава, че нашето общество вече ще се е изградило и ще е превъзмогнало неща, които, надявам се, във времето ще успеем все пак като общество да постигнем. Той за нас като компания не е пряк, но когато нашите служители виждат какво всъщност се случва, те застават и са също част от двигателната сила на това, което правим, защото доброто е много заразно и всъщност няма голямо или малко дарение, няма значение дали ще помогнем на СОС детски селища като сребърен партньор, дали ще помогнем на баскетболния клуб в Шумен като основен спонсор, или ще помогнем на някой да стопли дома си за зимата, или ще помогнем на децата да посрещнат с торбички празниците, с подаръци. Това няма значение. В компанията Теси в едно дарение участват всички. От всяко едно ниво на компанията. Дори в момента, докато водим това интервю, всъщност моите колеги се готвят за едно благотворително събитие, което ще случим, което е малко в категорията Employer Branding, но също така важно. Ще направим благотворителен кулинарен конкурс, на който хората ще сготвят, но техните колеги ще могат да си купят парче от техните сладкиши, което парче пък ще помогне на деца в нужда. Така сме го решили. При нас такива неща се случват постоянно. Дали ще го направим под тази форма, дали ще събереме играчки, пъзели, книжки и ще ги изпратим на деца, дали ще бъде като част от нещо по-голямо, като подкрепа на детски танцов ансамбъл да замине да представи града ни в друга държава или отбор по роботика на Олимпиада извън страната. За нас това е част от това, което сме. Днес обществото ни, така вторачено в телефоните, в социалните медии, понякога пропуска да види картината, която е, бих казал, съседната къща, съседния дом. Ние се опитваме това точно да усетим как, правейки нещо, всъщност ние получаваме това удовлетворение от направеното. Не го измерваме в пари, защото то няма как да се измери това. Това е емоционално. При нас, като компания, целогодишно постъпват молби за дарение от физически лица. Т.е. не само от фондация, дори от такива каузи също не подминаваме. Нужда от средства за лечение на дете или на възрастен човек. Подкрепяме и наши колеги, които също биха имали нужда от такъв тип помощ. По никакъв начин не сме се насочили към големи корпоративни партньорства или към подпомагане само на каузи, които знаем, че ще имат широк отзвук или... Да, всъщност, тук ще помогна на Мария. Първо, искам да кажа, че в повечето каузи, да не казвам във всички, се включват и колегите директно. Тоест компанията дарява, но и колегите директно също участват. Кой с каквото и колкото може. Иначе конкретно си спомням, преди година време
наш колега му беше изгоряла къщата, работейки в ТЕСИ. Така че тогава всички заедно направихме необходимото, за да му помогнем, защото това беше отново, мисля, че през есента или зимата или пролетта, но беше един период от време, в който не беше лесно да се възстанови семейство. Така че нищо човешко не ни е чуждо. Тоест, когато някой има нужда, ние наистина се опитваме да помогнем. Разбира се, пак казвам, според нашите възможности. Тук ще кажа нещо друго. За съжаление, нерядко пъти сме били обекти на опити за измама, защото, не знам, тези хора с какви сърца и въобще как си представят себе си гледайки се в огледалото, идват и лъжат за неща, които са наистина много страшни и като цяло неведнъж сме успявали да предотвратим такива опити за измама, но много вероятно сме станали жертва без да разберем. Меценатството е по-различна тема, така че нека да не ги смесваме нещата. Дарителството, според мен, ако някой иска да дарява, не е необходимо непременно държавата да му дава някакви стимули. Нека това да е направено от сърце и според възможностите. Ако държавата направи нещо в тази посока, аз си представям, че тя би могла да направи много неща, стига да го иска, а тя много често въобще не се занимава с такива дребни проблеми, каквито са нуждата на отделен човек или група хора. Така че не е нужно. Ако човек иска да дарява, даже бих казал още нещо в тази връзка. В последните години ние като хора в бизнеса много често участваме в бизнес форуми, в които все повече и повече хора от бизнеса казват така: ние сме успяли, ние сме постигнали. Затова има съответните предпоставки, разбира се и доза късмет, както каза брат ми, но нека сега да дадем. И в тази връзка, например, това, което правим е да подпомагаме стартиращи бизнеси, да подпомагаме хора, които искат да се развият. Тоест и в тази посока, но това вече извън дарителската така добре позната функция, която по принцип обикновено някой, който се нуждае. Не винаги помагаме само на нуждаещи се, но когато видим добър проект, добра идея, някой, който гори в това, което иска да направи, също се опитваме да помогнем. Аз не мисля, че кой знае колко много неща могат да се променят в тази връзка за 10 години. Бих казал, че всичко е въпрос на ценности и на морал. Ние като компания ги изповядваме. Бих казал, че голяма част от хората в компанията това ни събира. И като цяло, ако има нуждаещи се тогава, със сигурност ние ще търсим възможности да помогнем. Аз силно се надявам след 10 години да дойдете и да направите филм, в който да кажем: няма вече нуждаещи се в тази държава. Държавата се погрижи за всички, с съответните бюджети, с съответните ресурси. Така че ние в момента единственото, което можем да направим, е да се радваме на това, че няма защо да помагаме на никого. Нека това да си пожелаем. То би било страхотно. Би било наистина страхотно. Аз бих си пожелала същото. Бих си пожелала, ако не в цялата държава, то поне в Шумен. И ако не всички хора, то поне повечето.